И да, хора, днес ще правим ревю на Skullcraft и тук в сървъра са URAXBG, Skull там, и Чорко, които са по-главните хора в сървъра. Да. И да, сега с Чорко ще си правим хом, който е модератор. Да, и както казах, ние ще правим ревю за това. Лагане от сървъра, ами от мен. Кажете хай на YouTube. Да. Спална ще ми отнеме малко време, защото не помислях да ми залогнат чънковете преди това. Да. Ето Чорко каза. Да, ето това е Чорко. Да, ето го. Да, тук има джъмпове и... Да, нагоре има айтеми, които сега няма да ви ги покажам. Може би в първи епизод ще оцеляваме с Чорко и ще снимам. Така че, да. Ето това представлява спална. Там се пада и почва PvP-то. Така, ето сега да отидем на Warp Coins. И да, не мисля ревюто да е много голямо, защото аз не знам защо. Така, ето го Warp Coins, натам. Ranked Command, добре. Warp Coins, значи купуваш с SMS, да, купуваш с SMS с тези coins. Сега не съм много наясно. Спрете си на пауза и си ги прочетете. Ето, мисля, че всичко трябва да се вижда. Така, ето тук. Сега не ми се чете. Защото, да, то повечето е едно и също. Кит, значи, ето, Кит Барон, ето, разгледайте си ги. Ето, Барон, айтеми. Така, да, TNT, Ender Перли. Този кит донатор, ето това, донатор, доста е добро. И кит ютубър, ютубър, доста добри айтеми според мен. Да. И тук ютубъри са Кроко. Не съм сигурен за тъфаник. Това, както и да е. Има още китове Enderman пак. Който е ето този, който отново е супер мега ултра добър. Да, те с коин са купуват ранковете. Долу може да видите. Kit Ghast и Over Enchant Blaze Pack. Най-великия кит. Съществувал някога. Но, така, сега да отидем на другия Warp, който е Warp Commands. Добре, това е Warp Commands. Мисля, че вече го показах. Затова ще пристъпим с Warp Enchant. Да, доста е як сървъра според мен. Така, да, ето Warp Enchant. Тук има Envily, както ясно се вижда. Бутончи. Яко. Да, няма значение. Ето тук цъкате и се енчантвате. Сървъра мисля, че става и за 1.8, не съм сигурен, но малко ме съмнява. Сега, да отидем на Warp End. Да, ние сме приятели с Чорко от прави сървъра на MartoPlayBG, който е Field Forward. Field нещо. Чакай, сега ще ви кажа. Да, Field Forward. Ето Warp End. Доста е голям. Според мен. Доста е як всъщност. Скачате и ставаме. Така, тези айтеми, които виждате, ето само тези екстра. Тук Golden Apple-ките, те ми ги дай Чорко. Аз отдавна не съм играл в този сервер, да кажам хич, защото играхме само с един приятел.
Аз в Ender Chest събирах там малко дървце. Но няма значение. Ето го Arp Event. Доста е як. Тук е Емералд, Диамант, XP бутилка. И тук няма нищо, драги зрители. Такива пистани са от 4 страни, дето нищо не става от тях. Добре, ето сега да отидем на Warpkit PvP. Да, ето го Kit PvP, тук си вземате Kit PvP, PvP Master. Така, ето, много яко даже. Тук има си супички. Не, няма стане с коя чорко да го питаме. Дали иска. PvP Master. Ела на Kit PvP. За един дуел. За клипа. Добре, доста е як. Сега ако не се появи, ще видим. Значи, доста е яко арпа. Всъщност... Да, доста е як. Уоу. Добре, ето почваме лето. Аз ще загубя, но да спробваме късмета. Омага, аз ще го бия, бе! Не, без късно, няма го бием. Не сме чак толкова с големи късмет ли днеска. Добре. Ето ни победи, както виждате, точно ето тук в чата. Така, сега да посетим следващия Warp, който е Warp Food. Да. Сега няма много хора в сервера, защото е 10 часа без защо. А сега съберем малко храна. Да, тук има модва, с който като цепите с брадва и гърми всичко като грамотевица. Ето, както виждате. Ето пак. Ето пак. Май само на прасета ли става? Не само на прасета. Както в Endergod. Преди беше. Сега вече не е. Според май, да. Сега вече го няма този мод. Значи преди беше много як. На KitPvP пак го имаше. И Endergod беше... Kit Endergod беше як. Но няма значение. Сега да се съберем малко. Добре, мисля, че това е предостатъчно. Аз имам храна и без това. Я видим колко сме яки. Омага. Нещо се бъгва. Не знам. Добре, сега да посетим следващия Warp Nether. Kit PvP го разгледах. Да, Kit Nether. Добре. Ето това е Kit Nether. Nether is begin restarted in 3 weeks. След 3 седмици ще бъде рестартнат. Както виждате, тук има много яки ферми, които могат да се обират. Но все пак е доста добра идеята. Доста е яко. От тук тръгвате PvP, оцеляване, нещо дъра, бъра, стъча дъра. Сега Warp PvP да го видим. Да. Добре. Така скачате, тук явно е PvP, тук има PvP дупка. И крипър. Побеснял крипър, мре капеле. Добре, бихме крипъра. Подивелия крипър. Крипъра били. Ама, не чувам някакви грамоте. Чувам фойерверки, това не е добре. За това ще отидем на Warp Shop. Вие не ги чувате, защото не съм се усилил звука и само аз го чувам.
Building blocks, спаунъри. Тук има спаунъри на слайм, на блейз, на зомби, на паяк. Нормален паяк. На скелетон, на крипър. Тук има цените. Коин, значи донорски. Така. Тук явно има и други блокове. Да, тук са полшън и те паяките. Те са полшани. И тук е храната. И релсите или аните или те и нещо такова. Добре, Warp SMS. И Warp 3 мисля, че това ще бъде краят на епизода. Очаквайте и следващите клипове, но това по-късно. Така, ето закупка на Coins, да, мисля, че вече го показах. Ето, пращате SMS, клуб Dark 12. Отиваме на Warp 3. Те, мисля... Явно. И аз не знам какво мисля. Така. Як Warp 3. Къде рестон ли има? Така, долу ако няма рестон пак на. Мъга. Няма значение, тук семенката, ето. Сега ще ти да другата страна да се я взема, че ми трябва. Добре. Да. Дам. Да, явно скоро няма дойде, така че това мисля да е краят на този епизод. Надявам се да ви е бил приятен. Надявам се да ви е харесал. Ще правя поредица в този сървър, така че да. До следващия път. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте се и лайквайте. Чао!